Наблюдатели отбелязват рекорд за страната в броя на кандидатите. Сред тях са министърът на външните работи Бояр Османи, издигнат от Демократичния съюз за интеграция, и Арбен Тарабари, кандидат на Обединената албанска опозиция. В предизборната кампания основни теми бяха продължаването на процеса на евроинтеграция на страната и приемането на промени в Конституцията, с вписването на българите в нея като условие за начало на преговори за членство в Евросъюза. Част от кандидатите, в това число и Гордана Силяновска, искат да се предоговори така нареченото френско предложение за нормализиране на отношенията с България. ВМРО ДПМН, която от месеци блокира промените, се открояваше в кампанията с антибългарска риторика. Своя коментар за политическата ситуация направиха за България On Air журналистите Петър Колев и Атанас Величков. Най-важното, което трябва да се знае за тези избори, чисто оперативно, е, че на тях ще гласуват хора с изтекли документи, които не са валидни. И днес съобщи министъра за вътрешни работи, че тези, които искат да се извадат документи, които са валидни, могат да го направят това и днес. Това говори за сериозността на държавата, на нейния държавен апарат и за това, че тя не е способна дори да осигури документи за собствените граждани. Може би това са едни от най-ключовите избори, които ще се случат, защото обществото трябва да избере по кой път ще върви. Пред него има два варианта. Един е пълна изолация, това, което се случва с Македония, между другото, в последния период от време. След като се случи промяната на името, Преспанското споразумение, Македония стана членка на НАТО, но като че ли забуксува по пътя за Европейския съюз. Затова се стигне и до това компромисно европейско решение, което в България е известно като френско предложение. Между другото, гласувано и от парламента на Република Северна Македония, което за съжаление не се изпълнява и затова Македония не може да почне преговорите. Според предварителните прогнози, Стево Пендаровски и Гордана Силяновска ще отидат на втория тур. Той ще се проведе на 8 май, заедно с парламентарните избори.